Transition TR11, много брутално колело, цялото е карбоново. Окачването е най-високия клас. Fox 40 кашима с 4 настройки. Само къде тия не цъкат. Шок е Fox DHX2, пак с 4 настройки. Много стилно, наистина много е красиво. Доста солидна рамката. Спирачките Shimano Saint и двете спират доста. Задната даже е с радиаторни накладки. Връзва се оранжевото с пружината и отпред с стикерите. Още едно нещо, колелцето е супер тихо. Скоростната система, обтегача е Saint, командата също е Saint, курбелите обаче са Z, пак върши много добра работа и е с педали за крос-кантри. Не знам що е с такива педали. 27,5 е колелото, не е 29, при това е най-малкият размер и като седна ми изглежда добре. Не изглежда твърде малко. Еска е. Имаме си отпред калник. Каплите са DT Swiss, главините също са DT Swiss. Задната е 240 и звучи като камион. Предната, той предната е 240. Брутално наистина. Гумите са тюблес с инсерти. Карат са на много ниско налягане, като са Mini DHR2 и са доста така запазени. Въпреки че колелото е карано. Колчето също е карбоново даже, не само рамката. И общо взето е това. Цялото имам да му направя един бърз тест. Ще го покарам малко, да видим как се държи. Имам високи очаквания. Сега ще видим дали ще ги покрие. Направо реших да катера. Не знам с какъв къл. Това е с даунхил касета. Да го видим как е. Право тръгвам. Добре, бе. Долу малкия се развика. О, добре, бе. За да ми харесва. Отивам за още пускания. Тук сега ще пусна едни стълби и директно сменям локациите. Сега трябва да съм в дясно тук. Къде? Тръгвам. Няма хора тук. Може някоя куча ми изкочи, ама ще го млата с задната гума и това е. Ако беше в дясно, май. Да, сега вляво. И ба! Сега с тази клака минава. Така да обаче внимавам за коли. Направо съм мятам през скокчето. И сега въртеж до младежкия, тежък въртеж. Няма проблеми. Ще фърва водите до младежкия, но се справим някакси. Стигнахме, бе. Значи открих нещо, което не знах, че съществува. Рамката е леко разцепена. Мисля, че няма да има проблем да я карам, да издах за това. За ваше забавление ще рискувам. Карай, живи и здрави. Отивам сега на някоя така лежерна пътечка. Опа! Майко!
Бахтиската, man. Много е тихчко, чак съм очарован. Добре, сдържи, сега ще пуснем още един път по тази пътека. Долу се събраха и разни момчета. Не съм сам. Добре. Добре си, бе! Брат, това сега като върта и ще прави дзън. Ама идя на Габровска. Чакай, къде отиди, бе? Къде отиди ти, бе? Това ти буде. Аз приключих с карането и сега да ги цъкна тия. Дай му! Оле! Оле, как му спират гумите във въздуха, брат. Колелцето е супер яко. Ама тази цепка направо тук ми разказа играта. Много неудобно за въртене, иначе като цяло, ако не беше цепено, си е 10 от 10 това колело. Еска тук на малки трасета се усеща добре. Вече някъде на по-големи пътеки може да дойде малко късо. Много добре работи окачването. Има много сцепления, държи се зверски. И това е. Може да се абонирате винаги. Инстаграм ми е долу в описанието, първия линк. И гледайте другите видеа. Ще се видим в следващото каране. Айде!